Здрасти хора, аз съм Мохамед, тук това е но ще играм Minecraft Pocket мултиплеер. Да. Мултиплеер. Да. Да съберем дърво красиво. Дървото почти е едно и също, но само с различни цветове. И различни, да, всичко е различни цветове само. Мен ме кефи е интересно. Що? Нещо е много кофе. И да се каже рядко. Рядко. Като откриеш джунгла, знаеш колко много от него. На теб бъгва ли ти като на мен? Да. На мен повече. На мен повече ми лаква, отколкото на теб. Човек, къде си бе? Тук се бе на друго. Знам къде си ти. Аз стоям другия. Другия остров. Аз откривам овце, но далеч. Аз виждам телепортиращи се овце. Бау! Падам! Потънах! Не мога да плувам. Гата сняга да те спасявам. Бре, говори по-силно, защото мисля, че не се чува. Няма да те спасявам, така добре ли е? Що няма да ме спасяваш? Вече аз сам се спасих. Сериозно се, човек. Да направи ли крафтинг тейбъл? Кой повече му бъгва? На мен или на теб? Че на теб, защото ти снимаш. Съжалявам, хора. Кажи го по-силно. Съжалявам, хора. И децата изследват я. Деца. Стига. Ами наистина виж, сега ще я убия. Колко ще следва това? Аре бе, кого ще следвате, а? Кого? Ще ви дам едно месо. Дай го. Аре, я ще го. Айде. Айде, я ще го, бе, я ще. Ето тук е, бе. Виж, сега са свободни и изгубени. Обсъдим се, запази. Добре, тук нека да направим. Мога да си го изям това. Ще си го изям. Не. Не. Всеки случай. Какво ще правиш? Малко ми. Колко дълъг да е клипа? 7 минути. Малко първичко. Добре. 7 минути, защото не снимаме с камера. Сега аз ще направя кръстин тейбъл. Нямам памет за това. Добре, направи кръстин тейбъл, късно. Изправя. Не казва, че си имам кръстин тейбъл. Кой? Ти. Не. Събирам много дърво. Става нощ. Нощ ли бе? Да, Влизай в стикливалище. Не става нощ бе. Това Това е едни от такива. облаци. Да. Аре, бутам тебе. Мислех, че не може да се не може. Другата на Майнкрафт може. Не може. Колко майнки имам, бебе? 9. Една. Нали си спомняш? Имаш две. Фалшива. Една, което е мега. да, една фалшива, която беше тъпа. Да. Имаме, какво имаме? Може да си играе само на креатив. Да, само на креатив. Не, може мултиплеер, но само на креатив, може мултиплеер. Да. И тя се казва... Стига по-надолу, стига, нали, къде само крива. Настрани сега. Да. Аз съм 3 минути минаха малко. Аз стигам да събера дърво за торчове. Да подпалиш животните, за да извадят изпечено месо? Не, нямам време сега с такова. За подпалки. И само да направя печка. Мислех, че каза, че ще си направиш такова. Какво? Такова. Се казваш, бе, което гори. Запалка. Палка, да. Аз направя печка и сега ще изпеча дърво. За торчове. Още една стена тук биене. Ако някой ми иска, да иде дали се изпече. Моят скин е най-красивия. Твоят скин е ли? Да, виждам. Ти много сме себе. Да, на моят е по-красив. Той е Стив. Добре, направих торчове. Сега поне... О, казвай. Няма да трябва. Искаш ли да умреш? Не. Вземи торчове, аз ще убия тази овча.
Торч. Лагваме. Но. Аз ще убия. Добре. Имам 2. А ти? М? Ти колко вълна имаш? М, Ако имаш едно перфект. Не. Ти всичките овце, които убивах, си им взимам. Да вземем пешката. Знаеш колко лагва? Примерно, за това да не я убих. Имаш торч, браво. Имам още 2. Мислях, че открих айран. Ау, минаха 5 минути. Казахме ли повече да не купаем тук? Искаш ли да се бием, за да покажем колко лазим сме решени? Ще умираме. Това ще се губим. Да. По-добре. По-добре да не покажем за това. И после да се... Пия стените. Дано да се чувам, защото ще започвам, ще креша. Да се чувам. Не знам дали се чуваш. Не мога да проверя. Добре, толкова голяма не стига. Я покрива. Али да го чупим още един. Да, за малко. От сега на... Но това няма да ни е къща. Ще я сменим поле. Да. Това оцеляване ще бъде супер. Бре, тук нещо да се причуем. Ще тук да спрем клипа, че вече Хайде да покажем как убиваме овце първо. Чакай, остане нощ, ще спираме клипа. Да. Няма да е дълъг. Жалко. Следващия. Защото в нощта може на време и ние тичахме доста далеч и ще спам. Добре, човек. Трябва да пазя тази вълна с очите си. Чекайте, ще отклепят, ако не любиш. Добре, че си направи каменен меч. Ще умрат два удара по овце. И дървен. Същото. Правя си каменен кирка. И каменен меч. Меч. Браво. Човек откри потълно. Правя меч. Браво. Тук човек откри лава! Лава. Лава! Добре, не ми пука. Това е яко, има сега цени. За какво ни е лава? Ами за да будем... За да хвърляме тъпите неща. Добре. Имам всички каменни неща. Открих овца, но проблемът е, че е доста далеч. Имам кирка, меч, брадва и лопата. Открих овца, но е доста далеч и без да искам я плаш. Искаш ли нещо от моите неща? Без кирка и меча. Не. То още сутрин бе. Да, те вали го разбавай. Но къде си овцице? Искам да те гуша да лекаме. Остани в такова, в минката. Ти знаеш какво да бе? Човек, открих 2 овце и 1 крава. И става нощ. Станва се казва. О, не, много се станва. Пади се кожата. Минаха 7 минути. Минаха 7 минути. Да се приберем и... Да свършим клипа. Имам 2 вълни. Бързо. Хайде, може да Имаш 2 вълна. Правим легло. Аз спя, ти излизаш. И свършваме. Добре, свършва клипа до нощта, както казахме. Добре, не, чакай. Служи легло. Чакай. Вземи вълната ми. Направи легло. Чуваш ли някой да плува? Да, направи легло. Добре, ще ти дам вълната, която взеш. И аз се направи легло. Да, добре. Прави едно, защото нямаме за 2. Добре. Служи го. Чао. Чао. Само да заспа. Вече казахме чао, къде? Излез. Излизам. Но къде казахме чао? Излез бе, за да стане сутрин. Да, но казахме чао, хайде да спрем. Чакай, излез от сървъра и после. После влез пак. После в следващия епизод, човек. Добре, айде. Не, моля. Какъв тъпак си само? Мъкни. Добре, спя 5, 6, 7, 8. Айде влез. Влезе. Спри го вече. Добре, мъкни. 3, 2, 1. Чао.